първата рубрика за тази година ще поговорим за политическите промени в региона на Латинска Америка. Изборите или поне това, което ни направи впечатление като политически течения през миналата година и ключовите вотове, които ще следим през настоящата. Стою Цицелков, политически анализатор и европейски наблюдател на изборите в Южна Америка, е при нас в студиото. Привет за много години! Здравей за много години и на зрителите! Много интересна политическа година имахме в Латинска Америка и настоящата се очертава също толкова интересна, с ключови избори в някои държави. Направо започваме с коментара по част от тях, за да ни стигне времето. Една от страните, които сме следили няколко пъти в рубриката, Ел Салвадор, ще проведе още сега в началото на февруари президентски и парламентарни избори, като с някои спорни законодателни, мога да ги нарека и врътки, настоящия президент Букеле успя да си подсигури кандидатиране за следващ мандат, което по принцип по конституция не е позволено. Какво се очаква от тези избори в Ел Салвадор? Сигурна ли е победата на Букеле? Така, обичаме да вярваме, че никога нищо не е сигурно. Особено в Латинска Америка сме свикнали да виждаме много неочаквани обрати. В случая обаче на Букеле, според мен, е сигурна. Моето лично, аз бих заложил на него със сигурност. Изборите, да, са съвсем скоро, на 4 февруари. Това са първите избори, които предстоят. Интересно е, че това ще обърне една вълна от 2018 година насам. Имахме една вълна, тя започна на тогава с избирането на Обрадор за президент на Мексико. Когато от 22 държави, от 22 избора, на 21 места спечелиха нови кандидати. Тоест, различни от управляваща партия. Ново правителство с нова посока. Това отново го нарекохме една розова вълна основно. Защото повечето лидери са, дори да не се обявяват като леви, те са с много либерални политики. Но в случая на Ел Салвадор, най-вероятно ще видим един президент, който ще бъде преизбран с най-голяма сигурност. Той е популярен не само в държавата си, извън нея. Това е поради тази общ проблем в Латинска Америка с лична сигурност, с многото банди, с така много сериозен проблем, в който държавите трудно осигуряват сигурността на гражданите. Букеле се справи, като вкара в затвора над 2% от възрастното население на страната. Макар и много непопулярен ход, той среща много така, сериозно одобрение сред Ел Салвадорци и независимите наблюдатели. Може да заключим със сигурност, че държавата е много по-сигурна от преди. Ще продължи ли това твърдо управление, управлението на твърдата ръка и през втория мандат на Букеле? Самата концепция за мано дуро от испански твърда ръка е много разпространена в Латинска Америка и винаги следват едни периоди, когато има проблем с лична сигурност, с така втвърдяването на институциите. Винаги господавателите се обръщат към кандидат, който предлага такъв подход. В случая, да, мисля, че според гражданите на Ел Салвадор, той не си е свършил до край работата. Така че, според всички данни, среща сериозно одобрение, въпреки всички сигнали за нарушаване на човешки права, за тези масови дела, за които много пъти сме говорили, по 400 човека и наведнъж им се дават присъди. Това обаче от гражданите на страната се вижда като добра идея. Така че той е много популярен. Той разчита на популярност. Конституцията изцяло му забранява. Той направи един ход, в който в началото на миналия месец, на декември, назначи друг президент. Нещо, което би трябвало също да не е позволено. Тя се казва Клаудия Родригес. Тя в момента е изпълняваща длъжността президент. Но Конституцията е много ясна и тя казва, че човек не може да бъде преизбран. Трябва да е минал още един избор. Тоест, Клаудия Родригес е назначена, тя не е избрана, така че чисто технически, ако се стигне до някакво тълкуване, по-скоро все още това е незаконно движение. Незаконно така развитие, но при всички случаи той успя да убеди съдиите в държавата да приема това изключение за него. Много интересна основа за предстоящите избори си положи настоящия президент Андрес Мануел Лопес Обрадор в Мексико. Той вече наистина няма право да се кандидатира за следващ мандат, няма и да оспори това, но пък собственоръчно, така да се каже, си назначи негов кандидат-наследник Клаудия Шнайбаум. Срещу нея ще се изправи опозиционната кандидатка Сочил Галвес, което значи, че Мексико ще има първата жена президент в историята. Какви са залозите в този вод и какво се очаква? Това вече е новина сама по себе си. Така е.
Отново една Клаудия, този път друга, Шналбан, е назначена по подобен начин. Според мен Лопес Обрадор се показа, че всъщност, както в Перу се случи след избирането на Кастило и после неговия импичмент и замяна от неговото вице, мисля, че и в Мексико се случи, че хората гласуваха за нещо, което се виждаше като ляво, но всъщност е доста авторитарно. Той възстановява много от институциите и механизмите на диктатурата от 20 век, която беше в Мексико. Така че не мисля, че вече той се разглежда толкова като ляв лидер. Трябва да кажем какво прави реално. За да си осигури своята власт, той намали много бюджета на избирателната комисия, на администрацията, която сега ще проведе тези избори. Използвам така едно доста популистски начин на управление, като обвързва всички икономически успехи с именно своята партия. Така, в момента субсидира общини. Тоест, той разчита на едно по-авторитарно, по-твърдо отношение. Къде се провели? Провали се в сигурността. Мексико никога в историята не е виждала такъв брой на убийства. Всъщност Обрадор, неговото правителство, администрира най-високия брой убито население по улиците на страната, което със сигурност ще му се отрази много сериозно. Какво прави той? За разлика от това, което е обещава, нали, че се пребори с мафията, той обаче прави много силни инфраструктурни инвестиции, които са и защитавани от армията. Тоест, военни части охраняват сега ново изграждани летища, влакови терминали. Нещо, което в бъдеще със сигурност ще е много полезно. И ако той убеди своите избиратели, че всъщност той прави неща, които ще позволят Мексико да се развие и по този начин да се изкорени престъпността, мисля, че ще бъде преизбран. Доста е популярен. Трябва ли да търсим някаква символика? Ще бъде преизбран кандидат. Дали трябва да търсим някаква символика в това, че следващия президент на Мексико ще е жена, и то в една от държавите, в които жените имат най-малко сигурност и са всъщност една от държавите, която е най-опасна за жените по света. По някакъв начин женското управление, ако търсим символика в него, ще може ли да промени част от процесите в страната? Със сигурност. Със сигурност е много силно послание и още повече към жените като избиратели. Това със сигурност ще активира много господвателите, които гласуват за първ път. Знаем, традиционно в Латинска Америка жените не участват толкова активно в политическия живот, колкото мъжете. Тенденция, която наистина трябва да се промени. И смятам, че с такива кандидати това ще се случи. Наистина, много са големи очакванията към тези две кандидатки и, честно казано, трудно може да се предвиди изхода от едно такова състезание, но новината наистина, че ще имаме жена президент в Мексико. Много анализатори и външни наблюдатели на изборите се надяват, че мексиканците масово ще отидат до урните, може би в опит да обърнат статуквото до момента и в крайна сметка да се стигне до по-позитивни промени в политиката в Мексико. Междувременно обаче изключително много мексиканци гласуват, както се казва, с краката си, т.е. емигрирайки към други държави, ще продължи ли силния натиск, особено към американската граница, който е изключително неприятен пък за американската политическа система? Със сигурност ще продължи. Ние и само сега има един много нов случай, който показа механизма, по който някои държави участват в тази огромна криза с мигранти, която САЩ изпитва. Става дума за един самолет, който беше задържан в Париж. Той летеше от Дубай за Никарагуа. Никарагуа е една от държавите, които не се съобразява с наложените визови изисквания от САЩ, т.е. приема граждани от трети страни, които обикновено летат до Никарагуа не като туристи. В случая става дума за 303 индийски граждани от индийски происход. Така че това показва как лидери като Даниел Ортега ще използват миграцията като оръжие, като начин за натиск, начин да бъдат повикани на масата за преговори. По много скандален начин, подобен на този, който едни други предстоящи избори има, които са вероятно пред известен край. Те са в Венецуела. Мадуро отстранява по безпардонен начин всички кандидати, просто ги арестува, изгонва от държавата, не съобразявайки се с никакви международни санкции. Така че нещо подобно може би ще...
Споменавайки Никарагуа, малко преди да започне предаването ни, стана въпрос, че има и новина свързана с Никарагуа. Каква е тя? Ами то не е новина, но сега вече влезе във всички световни медии и така мисля, че е редно да го коментираме. В Никарагуа има един много авторитарен режим. Това е Даниел Ортега, президента, който според всички международни наблюдатели открадна изборите 2021 година. Аз също съм работил като наблюдател на изборите в Никарагуа. Това беше 2011 година. Той тогава за първ път беше преизбран, след като загуби изборите 90-та година. Да напомним кой е той. Той е така наречените сантинисти. Те в момента дори налагат собственото си знаме, като знамето на Никарагуа. Той е черно и червено. Те са крайно леви екстремисти. Той беше много популярен края на 70-те години. 79-та това движение успява да най-накрая да пребори едно много дълго тоталитарно управление на клана Сомоса, чисти диктатори, така че той идва като популярен лидер, народен. Даже 2011, когато аз бях там наблюдател, той се представяше като семейен човек с католическите ценности, но този имидж трябва много кратко. Той в момента напълно открито иска да закрие католическата църква, казва го, иска да ги изгони от държавата, както и англиканската. Не е само католическата, но понеже тя е най-силна, разбира се. Иска да изгони. Има над 770 ареста и атаки, свързани с католически свещеници, само 2018 насам. Така че вече най-известният, разбира се, затворник е епископ Алварес, който вече над 500 дена е в затвора. И в новогодишното си обръщение към света папата обърна специално внимание, всъщност говори за това. За тези двама епископи цифрите са скандални. 15 свещеника. Всеки десети свещеник от висшия клерк е по някакъв начин или арестуван, или изгонен от Никарагуа. Така че тук показва църквата, която обикновено е виждана като репресивен елемент в Латинска Америка, налагащ европейските норми, ценности, начин на живот. В случая обаче тези пастори са хора, които се бориха за човешки права. За права на жени, както си говорихме, за деца, за равен достъп до услуги и до стоки, до образование. Така че това влезе така много в един и същи момент с една вълна в момента на протести в Венецуела, където много куриозно се случи след това, че прощайте, Никарагуа спечели със свой кандидат Мис Юниверс. Там Мис Селена е един от кандидатите в съседна на страна. Мисля, че в Панама се беше проведен тази година на конкурса. Те обикновено така има много красиви дами от тази край на света и те често печелят. Беше проведен, да, мисля, че в Панама. По времето на това празнуване, хората празнуваха с традиционния никарагуански флаг бяло и синьо. Хора бяха арестувани заради това. Всъщност спечелилата конкурса беше също така обект на репресии, това младо момиче, заради това, че се включи в тези празненства с традиционния конституционен флаг на държавата. До такава степен е стигнало развитието и наглостта на диктатурата в тези държави. Трябва да припомним и случая с Гватемала, пак от Централна Америка, където имаме избран президент. Той всеки момент трябва да бъде обявен в длъжност в Гватемала. Алварес, мисля, че се казва. Само, че там главният прокурор по всякакъв начин се опитва да спъне. В момента дори е под съмнение той дори да бъде назначен за президент с тези овладени институции. Какво реално ще може да свърши? Така че тези няколко различни развития в Мексико, в Никарагуа и в Еквадор също има, сега имаме изборите, те ще предопределят изобщо демократичното развитие на региона. Не само дали говорим за розово или за синьо, а за това дали ще се спази обществения договор или с някакви такива, както в Ел Салвадор, за обикаляния на конституцията, авторитарни режими ще продължат да се преизбират. Много е интересно дори и с примера от Никарагуа. Защо във вторите или по-късни мандати на президентите или на политическите, водещите политически партии започват вече малко по-свободно, по-ясно да се погазват демократичните норми? И това не е само в Латинска Америка. Например, подобен пример в момента имаме с Индия, където става все по-автократично управлението на Нарендра Моди. Защо във вторите мандати като че ли се отпускат малко повече президентите и управляващите, за да започнат да допускат такива нарушения на демокрацията? Световен тренд е, защото са овладели по-добре останалите институции. За да можеш да наложиш
подобно авторитарно управление, ти е необходима и съдебна власт, необходима ти е изпълнител, необходима са ти, ако щеш, така, самите служби, които имат най-пряк достъп с обществото. Това обикновено го позволява и точно заради това в Латинска Америка с тази дълга история на преврати, на авторитарни режими, подкрепени от всяка ос на политическата сфера, от Москва до Вашингтон, имат тази забрана за преизбиране. И затова е толкова пагубно това обикаляне. На пръв поглед нещо малко, някакво едно трикче, една схема, начин да заобиколим нещо и изглежда така добре, нали, самите конституционни съди са го приели, но всъщност е пагубно. Подобен проблем в момента наблюдаваме и в Перу. В Перу в момента има огромни протести по улиците и доколкото за това желание на Мадуро да експлоатира Петрова със съседна Гвиана. Имаше много сериозен така отговор от всички държави от региона, общ отговор. Така много силен и то от местни организации, както и от отделни ни страни, така и от организации, които те членуват заедно. Имаше координиран отговор, много силно против. Така обаче за това, което в момента се случва, например, в Перу, няма такъв, дори от съседите им. В Перу в момента има много сериозни протести, има сериозни социални така, недоволства в улиците, но това, с което държавата се занимава, е да унищожава сама себе си. Една институция, тя се нарича, аз се опитах да преведа на български от испански, Национален правен съвет. Тя в момента води разследване срещу вице-президента, който стана по стечение на обстоятелствата президент, Диана Буарте, която беше избрана на билета на една либерална лява партия, но се оказа изключително авторитарен режим. Направи на 180 градуса обърна политиката, обърна се към САЩ като партньор основен. Така че тези протести, тази в момента несигурност, по-скоро показва, че нещо, което ние смятахме, че Латинска Америка действа доста координирано, може би все пак не е така. Може би действа координирано там, където има общи проблеми, там, където и обществото чувства, че се сблъскват, както когато говорим за сигурност, например, проблем е общ. Но когато става дума за външна ориентация, все още държавите има така. Може би и за това най-важните избори за Латинска Америка тази година няма да се проведат в Латинска Америка, а в Съединените щати. Още повече и 30 милиона латиноси ще гласуват в САЩ. На кой кандидат, на спечелването на кой кандидат, въпреки че правим оговорката, че все още не са сигурни финалните, ще се радват поне тези държави, които коментирахме до сега, които имат собствени избори? Много е трудно да се каже. Наистина много трудно да се каже, защото така след тази. Това е вече ни от 20 години говорим за розова вълна. Тя беше най-силна 2013, да напомниме. После пак имаше едно синьо, така, една синя вълна, както се шегуват някои анализатори, син прилив. Сега отново говорим за розова вълна и там много силна, много видима. Всъщност, въпреки че сега ще имаме 6 избора до година в Латинска Америка, 4 от тях се смята, че са почти предрешени. Но въпреки всичко, действително изборите в САЩ ще определят, защото всички тези, които предлагат по-консервативни, по-така свързани с западния свят, с връзките с Европа, с САЩ кандидати, за тях е много важно кой ще бъде избран. За кандидатите. Така те знаят на какво могат да разчитат и на какво не. По-скоро избирателите отново ще получават много силно популистки така кампания, както направи Хавиер Милей в Аржентина и спечели. Така че той, например, може да заложим с две ръце, че разчита Дона на Тръмп да спечели. Неговият любим. Тръмп още отдавна наказа, че има един триъгълник, една тройката на комунизма. Той дори използва руската дума тройка, говорейки за Куба, Венецуела, Никарагуа, още 2018. Така че неговата позиция знаем с кого ще работи и с кого не. Но, честно казано, при сегашна на външно политическа ориентация на САЩ няма много на какво да се надяват гражданите. С голямо съжаление го казвам. И затова мисля и отново казваме, ние като Европейски съюз предлагаме доста възможности. Ако те бъдат приложени по един начин, който работи за Латинска Америка, наистина може да си върнем ключовата позиция там. Защото в момента голяма част и от дефицита в Латинска Америка е от лошо провеждани екологични политики. Когато цялата икономика е базирана върху петрол, не може с една ръка, както Петро се опитва в Колумбия, да решиш да се отказваш и да развиваш рязко друга икономика. Трябва да става
поетапно и с помощ от тези от нас, които имат опит, държави като Германия и Франция, със сигурност могат да са много полезни в процеса. Ние обещаваме на нашите зрители, че с наближаване на всеки един от тези вотове, за които говорихме сега в студиото, ще ги коментираме и по-подробно, защото те ще стават все по-интересни с напредване на годината и разгръщане на кампаниите, където изобщо има, тъй като в Венецуела почти не можем дори да ги наречем избори, но все пак ще проследим всички тези процеси. Много благодаря, Стоил. Беше приятно да се видим в ефира.